Животът може да бъде стресиращ, независимо дали става дума за училище, работа, взаимоотношения или просто хаоса на ежедневието. Лесно е да се почувстваме претоварени от емоциите си. Но какво ще стане, ако се научите да управлявате тези емоции по-добре? Какво ще стане, ако можете да запазите спокойствие, дори когато нещата станат трудни? Емоционалното регулиране е свързано с разбирането как да контролирате емоциите си, вместо да им позволите да контролират вас. Емоциите често възникват в отговор на някакво външно или вътрешно въздействие, неща, които се случват около нас или мисли, които внезапно идват в ума. Емоциите често възникват в отговор на някакво външно или вътрешно въздействие, неща, които се случват около нас или мисли, които внезапно идват в ума. Мозъкът ни се активизира автоматично да реагираме. Понякога тази реакция може да бъде поразителна, например, когато сърцето ни бие от безпокойство или лицето ни се изчервява от гняв. Когато изпитваме силна емоция, амигдалата, алармената система на мозъка, се задейства. Но с практиката може да се научим да ангажираме нашия префронтален кортекс, частта от мозъка ни, която ни помага да мислим и вземаме решения, за да поемем контрол над нашите реакции. Един мощен инструмент е когнитивната преоценка. Това означава да промените начина, по който мислите за дадена ситуация, за да промените чувствата си към нея. Например, вместо да виждате предизвикателна ситуация като заплаха, опитайте се да я видите като предизвикателство, възможност за израстване. Като преосмислите подхода си, можете да намалите интензивността на негативните емоции и да освободите място за по-положителни, градивни чувства. Осъзнаването е друга ключова стратегия за регулиране на емоциите. Това е да останеш присъстващ в момента, да обръщаш внимание на мислите и чувствата си без преценка. Когато си осъзнат, можеш да наблюдаваш емоциите си, докато идват и си отиват без да бъдеш пометен от тях. Осъзнаването ви помага да създадете пространство между вас и вашите емоции. Вместо да реагирате незабавно, можете да отделите малко време, за да дишате, да наблюдавате и да решите как да отговорите. Но регулацията не се отнася само до това, което се случва в ума ви. Това е и до вашето тяло. Но регулацията не се отнася само до това, което се случва в ума ви. Това е и до вашето тяло. Телата ни са дълбоко свързани с нашите емоции. Когато сме стресирани, мускулите ни се напрягат, сърцето ни препуска и дори може да почувстваме възел в стомаха си. Тук се намесва поливагалната теория. Тя предполага, че нервната ни система постоянно сканира околната среда за сигнали за безопасност или опасност. Показва ни как блуждаещия нерв, който е най-дълъг и свързва мозъка с сърцето и червата, формира нашите емоции и поведение. Като практикувате дълбоко дишане, йога или дори прости разтягания, стимулирате блуждаещия нерв, за да успокоите тялото си, което помага да успокоите ума си. Това, с което се храните, също може да окаже голямо влияние върху това как се чувствате. Здравословната диета, богата на плодове, зеленчуци и пълнозърнести храни, осигурява на мозъка ви хранителните вещества, от които се нуждае. Но знаете ли, че твърде много захар всъщност може да затрудни регулацията на емоциите ви? Високият прием на захар може да причини бързи пикове и сривове в енергийните ви нива, което води до промени в настроението, раздразнителност и затруднена концентрация. Като избирате храни, които стабилизират кръвната ви захар, като пълнозърнести храни, постни протеини и здравословни мазнини, можете да помогнете да запазите емоциите си на по-равномерно ниво. Как можете да използвате тези стратегии в ежедневието си? Първо, да станем по-осъзнати. Започнете само с няколко минути на ден, като се фокусирате върху дъха си или усещанията в тялото си. Второ, направете когнитивна преоценка. Когато се хванете в негативен мисловен модел, отделете малко време, за да го преформулирате. Трето, помнете връзката между тялото и ума. Използвайте дълбоко дишане или прости физически упражнения. И накрая, изберете диета, която поддържа вашето емоционално благополучие. Ограничете сладките храни и се съсредоточете върху балансирани, питателни ястия. Като се доближите до концепцията за емоционалното регулиране и практикувате тези техники, можете да се справяте с предизвикателствата на живота с повече устойчивост и сила да управлявате емоциите си, вместо да им позволявате те да управляват вас. В следващото ни видео ще проучим как емоционалната интелигентност
може да ви помогне да изградите по-силни взаимоотношения и да успеете в различни области от живота си.